един от основните акценти, водещи до това напрежение, е едно настойчиво искане от българска страна да бъдат ревизирани учебниците по история в Република Северна Македония, откъдето ние настояваме да бъдат извадени, да отпаднат всички обидни за България определения и квалификации, като например окупатори, фашисти, татари и така нататък. Аз вече веднъж ви споменах, че проблемите, които царство България е създавало в региона на Балканите през периода 1941-1944 година, не се изчерпват само с българската окупация на териториите на днешна Република Северна Македония. Не се изчерпват само с българската творческа активност по депортацията на еврейското население оттам, но обхващат и зоната на Егейска Македония, която се намира на територията на Република Гърция. Ето защо днес наистина ще проявим конкретен интерес какво всъщност пише в учебниците по история в Република Гърция. Например, изясняване какво пише за българската окупация в Егейска Македония. Ами, пише, че това е гръцката страна е била окупирана от 3 сили. Имало е тройна окупация от 3 различни държави. Кои са те? Пиши ли? Известно е, преди това има, нали, не е в експлицитен вид дадено точно там, където пише тройна окупация, но това е Германия, Италия, България. Като има публикувана реч на Георгиос Папандреou, който е първият министър-председател след окупацията в Гърция, който нарича варвари окупаторите. Каза сега, варварите са обърнати в бягство, те са така, нали, след като натвориха еди какво си в нашата страна, те са обърнати в бягство. Какво конкретно? Но, примерно, ето тук имаме една таблица, в която пише заглавието отгоре някой от множеството жертви на нацистката окупация. Тоест тази тройна окупация, в която участва и България, е нацистската наречена окупация. нацистска окупация и пише така. Ето, през 1941 година, там в еди кои си дати, избиване, септември-октомври 1941 година, избиване от българите, не пише от еди кой си, избиване от българите на 5016 жители на Драма, Доксато и селата в района. Това го пише в съвременен гръцки учебник. Точно така. Че българските войски на царството са избили 5016... Нацистските окупатори, да. Нещо повече. Тоест, всяка това година... са българите. Това пише, че се пише отнася за българите. Българите. Не пише царски войски, републикански войски. Пише българите. И нещо повече. Всяка година там в присъствието на президента на Република Гърция се отбелязва паметта на загиналите жертви. Чакайте сега, ние това в нашите учебници, аз не помня ние да сме го учили, така, а и не знам да се учи сега. Сега, по-надолу има и други събития, за които не пише българите, но примерно пише 5 април 1944 година в село Клисура, Касторя, се ликвидират и така нататък 270 старци, жени и деца. Не пише кой го е направил, пише нацистските окупатори. Но ако тръгнете в детайли да видите в препоръчена литература в тези неща, ще видите, че там има един българин, на който ние тук сме издигнали паметна плоча и който ВМРО редовно ходи да чества неговото име, Андон Калчев, който е провъзгласен за герой. Значи той е осъден за това, че в съд има 2 присъди в Гърция издадени. Първата е доживотна, втората е смъртна, която е изпълнена. И него го съдат за това, че заедно с немските военни части, с една военна немска част, той е водил българска група от българи, които са извършили това престъпление. Този човек се отбелязва като герой в България. Точно така. Сега,
нашата историография казва за него различно от това, което гръцката историография и гръцкия съд е казал. Ние казваме, че той е набеден, че той не е направил точно това, е направил и другото. Но все пак, значи аз не искам да кажа в момента кой е крив, кой е прав. Искам да кажа просто, че има различия. Ами те са драстични различия. Тук има паметна плоча и се чества този човек. Нали? А там е осъден на смърт, на един публичен процес и така нататък, и така нататък. И се честват жертвите, които са цивилни. Това са жени, деца и старци хора. И тук в България защо не е популярно, че с български войски под флага на нацистска Германия са избили 5016 мирни жители на Драма? Сега, има и други такива събития, а аз не искам да кажа в момента кой е крив, кой е прав. Защото нашата историография по някои от тези ги описва по различен начин. Вината е на немците, на италианците, има набедени българи и така нататък. Нали? Това не искам да кажа. Има ли такъв факт, че българите са участвали, независимо чия е вината, в избиването на 5000 човека? Вижте, значи, според мен по-важен е факта, че има разлика и че ние прилагаме един двоен стандарт спрямо Скопие и спрямо Атина. Значи ние искаме учебниците на Скопие да изглеждат по такъв, такъв и такъв начин, а никой тук не повдига въпроса за гръцките учебници. Между другото, вие сте бил посланник в Гърция. Имате ли преки спомени, впечатления, както и информация после България, когато идея повдигала ли е въпроса за промяна в гръцките учебници? Има и други неща. Какво, например? Ами ако ви прочета за по-ранната история за Кирил и Методи... Какво пише за Кирил и Методи? За Кирил и Методи пише общо взето, че значи, византийската държава има политика да цивилизова, да приобщи към византийската цивилизация славяните. С тази цел работят, нали, Кирил и Методи, и че българският цар Борис в един момент е тръгнал да преговаря с папата, следствие на което се е наложило да се използва военна сила срещу българската държава, и след като е приложена военна сила, българският цар Борис се предал и лично е приел в знак на покорство и такова е приел от византийски император християнството. Как тълкуват братята Кирил и Методий и според тези гръцки учебници, че те са византийци и че всъщност са пратени от Константинопол с мисия да... Значи на заден план стои, не е явно казано, но варварите да очовечат малко варварите. Това е в общи линии. Аз, между другото, имам личен опит в това нещо. Веднъж при мен дойде един грък през 2003 година. Казва: абе, ние правим сега много за вас тук, да влезете в Европейски съюз. Вие може ли нещо да направите за нас? Аз викам: какво да направим? Той казва: ами, например, да започнете да чествате Кирил и Методи. Тоест, гръцкото образование, гръцката система учи, че Кирил и Методи, те са гърци, представители на средновековната гръцка държава, която е Византия, и те полагат опит да направят, да полуцивилизоват някакви варварски народи. Това нещо тук не се ли знае? Защо никога не е повдиган такъв въпрос, след като всички ние сме убедени, че това са двамата славянски братя, създали славянската азбука? Най-хубавата църква... българската грешка. Не, тук не пише българска. Пише го ВМРО, каза, че е българска. Така, освен това, знаете ли коя е най-хубавата църква в Солун, как се казва? Тя се казва Кирил и Методи. И точно в едни исторически периоди, когато славянското население е, така се нарича в това славяногласното население, е трябвало да покаже приобщеност към Гърция. Значи точно това славяногласно население, което ВМРО нарича българи, е било, да кажем, в известен смисъл принуждавано да посещава църквата Кирил и Методи, за да може да се елинизира по-добре. Тоест това е начин да бъде елинизирано славяноговорящото население. Това е драстично разминаване в учебниците и вие сте прав, че има двоен стандарт. Искаме от Скопие да си променят текстовете,
От съседите ни гърци нищо не искам. И за да не бъда криво разбран, подхода към Гърция е правилен, подхода към Скопие е неправилен. Защо? Ами защото не е редно на държавно ниво да се поставят въпроси от исторически характер. Ние видяхме, че сме в пълна изолация в момента по този въпрос, абсолютно в пълна изолация от исторически, от филологичен характер да се поставят въпроси на държавната писта. На държавната писта ти поставяш въпроси от съвсем друг характер и когато ти решиш тези въпроси от съвсем друг характер, ти отваряш вратите на професорите, на журналистите, на хора като вас да извършват българската пропаганда там. Само един пример ще дам. Вчера се срещнах с един познат от Македония. Разстоянието между Скопие и София е 2 пъти по-малко от разстоянието между Скопие и Белград. Пътуването от Скопие до София е по-дълго, отколкото до Белград. Белград е 2 пъти по-дълго разстояние и се пътува по-бързо. Има магистрали. Има магистрали. Това са постижения на в Гърция имаше федералната държава. Около 4 век имаше Министерство на Македония и Тракия. Какво значи Министерство на Македония и Тракия? Нали? Никой в България не повдигаше да се промени нещо с името или да има някакво доуточнение. Между другото, 51% от Македония се намира в гръцката част на Гърция. Така, може би не се знае толкова, че 80% от бежанците, които са дошли в България, са дошли от гръцката част на Македония. Те не са дошли от Скопие. Нали? Това се знае. Това също се знае. Да, знае се, разбира се, но то се знае, но не е предмет на активен публичен разговор. Няма повод. Така трябва да бъде и в нашите отношения с това. Бих искал да кажа, да направя едно сравнение, ако има възможност. Ще го направим след новините. Те предстоят сега, а след това ще продължим нашия разговор с Стефан Стоянов. Само да обърна внимание. За първи път чувате неща, които са сензационни заради контрастната разлика в историческата интерпретация. И заради още нещо. От македонците искаме да си променят учебниците, пред гърците не се казва нито гък. Новини.